Ние сме Лора и Халил от имение Хаво, което започнахме да градим преди повече от 3 години. Когато се завърнахме от чужбина, напуснахме големия град и решихме да изпълним мечтата си за живот на село с деца. Отглеждането на нашето бебе в устойчива среда, близо до природата, е основен мотив, който ни подтикна към завръщане на село. Привет, добри хора! Тъй като доста от вас, както и наши приятели, са ни питали, добре де, не ви ли е скучно зимата на това село, решихме този път да ви разкажем и покажем с какво се занимаваме, когато времето не позволява да копаем или да съдим или да правим каквото и да е навън. Но преди това, смятам, че е редно да си кажем една шега. Двама колеги си говорили и един е разправа на другия. Абе, Цеци, ти хоби имаш ли си? И Цеци му казал, имам си, да. Обичам да шпионирам хората. И другия колега казал, интересно. Аз пък обичам да се разхождам в парка, обичам да снимам птиците, много обичам да ходя с гаджето ми на кино. И колегата Цеци го погледнал с бялото на окото и казал, знам. Такъв е живота. Всеки си има различни интереси. Първо ще ви покажа нещо, което от известно време ми стана като хоби и е реално един подарък се превърна в производител на подаръци, а именно този пирограф, който ми е подарък от Войчо Ивко и от Война Криси за Коледа. Не моите войчовци и войни, а войчото на Лазар. Сега ще направя една дъска. Предварително сме подготвили с Молив, сме подготвили това, което искаме да гравираме, тъй като опита ни е показал, че директно да се гравира не става много добре винаги. В смисъл, друго си е да го направиш равно. Та обикновено дъските, които гравираме, ги подаряваме на някой близък. Решихме тази дъска да бъде за един от вас. На случайен принцип ще изберем един от абониралите се за канала. В следващия епизод ще ви покажем кой е късметлията. И тази дъска ще краси неговия дом. А сега продължавам да си гравирам. Това ще е за днес. Защото малко ми се поизциклиха очите. Но мисля, че се получи много яко. И се надявам да радва бъдещия си собственик, а именно този, който ще спечели. Утре ще го масля и ще изложа нещо, за да може да се закача на стената. Остана само да се довърши тази дъска. И сега ще я омасля. Това ще ми трябва един такер. Ще използвам едно канапено въженце, което също ми е останало от някъде. Тук слагаме едно възелче. И горе-долу знам къде се падат центъра на дъската. И с такера зафашна това канапче. Пак ето тук имам ленено масло. Масля
и отстрани, защото тези ръбчета ще бъдат видими. Дано и този, който си я спечели, или този, който има късмет да бъде негова, също я хареса. Добре да е! Друго любимо наше занимание през студените дни е четенето на книги. В момента чета Харуки Мураками и просто това е един писател, който те грабва и докато не прочетеш книгата, независимо колко е дебела тя, не те оставя. Нашите приятели от Портал 12 постоянно ни зареждат с духовна литература, но въпреки това аз обичам да редувам приказки, разкази с техните книги. За нас четенето на книги е много важно, тъй като обогатява речника, раздвижва мозъка и също така желаеме синът ни да израсне в среда с четящи родители. По този начин да го мотивираме и той да бъде такъв. И вече мога да кажа, че има доста книжки. Здравейте! Сега ще ви покажа моето любимо хобби за през зимата. Обичам много да плета. Още първата година, като дойдохме тук, се научихме да плетем първо чорапи, после шапки, терлици. Миналата година, точно преди да се роди Лазар, изплетах на Халил и Елек. А за Лазар плетох певешки дрешки, шапчици, елечета, ритънки и пелена, с която го изписахме от родилното. Сега ще ви покажа как се прави лента за глава. За тази цел съм взела два вида прежда. Едното е по-пухкаво, другото си е вълна. И когато са двечки, става по-плътна самата лента. Ползвам кука. Пробвах да плета с 5 куки, с 3 куки, с 2 куки. С една кука е много по-лесно, не ме болят въобще ръцете, не ми остават следи, понеже е и дървена, не ми остават следи по пръстите. И да, просто е много по-приятно, много по-лесно. А и едната ми баба също е плела на една кука. Така, да започваме. Трябва ни две кълба, една кука, с номер 6 е куката, дървена бамбукова и едно метърче, с което да измерим обиколката. И сега започваме. Правя първият възел. И сега трябва да наплета една правя една веришка от прежда, която ще ми служи за основа на лентата за коса. И ще се видим след малко. Искам да споделя с вас, че плетенето за мен беше много... Още като дойдохме тук и в първата зима, в момента, в който се научих да плета, осъзнах, че това за мен специално е много успокояващо действие.
И наистина почти като медитация ми е всеки път, когато плета, мисля само за това, което правя в точния момент и не мисля за нищо друго странично. Внимавам и съм установила, че ако помислиш за нещо грешно, докато плетеш, някоя глупост, нали, ей сега, еди какво си сетих, веднага се прави грешка. Така че плетенето стимулира позитивни мисли и силно го препоръчвам на жените, които... А защо не и на мъжете? Които имат нужда от успокоение, от медитация, а не могат по друг начин да се отпуснат и да релаксират. А пък и какво по-хубаво от това, като медитираш накрая, да имаш един продукт, с който да си топлиш дали глава, дали крачета. И така, плетенето си е много полезно хобби. Две техники. Единият вариант е така плътно да се зашият двата края. Другия вариант е екс-образно. При него е така, се оставят ушета. Ето така, виждате ли? Ето тук и тук. И когато се заплете само това, така, в този случай става екс-образно. Ето. Ето така става, така се получава. А при другия случай лентата се получава ето, ето така. И резултатът е една прекрасна вълнена лента за глава, която топли ушите и е много подходяща за студените зимни дни. Сега ще споделя с вас и нещо друго, което се превърна в мое хобби и е много съкровен процес за мен – правенето на меклени. Това е восъка, който разтварям. После си подготвям маслата, които използвам. В случая това е какаово масло. Добавям и карите. Най-отдолу съм сложила и кокосово масло. Тук разтопявам всички масла, като гледам температурата да не се вдига повече от 40 градуса. През това време виждате, че восъка образува лека коричка. Когато се разтопят всичките масла, добавям масло от жожоба, което е в течна форма и няма нужда от разтопяване. Използвам това на луден спун в случая. Тук добавям и моят приготвен маслен извлек от невен в зехтин и ароматно лавандулово масло.
доразтопявам восъка и смесвам всичките съставки, когато восъка е напълно разтопен. Този мехлем използваме вкъщи за всякакви ситуации. Използваме при изгаряния, включително слънчеви изгаряния, за измръзване, за порязвания, за рани, за червявания, обриви, ухапвания от насекоми, подсичане на бебешки дупета, напукани пети, загрубели ръце, екземи, сърбежи, акне, разширени вени, за облегчаване състоянието при херпес, инфекции и хемороиди. Съдържанието, както вече казах, масло от кокос, какао и карите, жожоба, чист восък и маслен излив зехтин от невен. Лазър много харесва и обича да ми помага в процесите по създаването на мехлемите и опаковането им. Време е да напълним тази леха с слама и прясна конска тор. Благодарение на нашия комшия има откъде да вземем слама. Перфектно! Какво ми носиш? Слама! Уч! Да си криеш! Да си криеш растеницата, да и не топло! Гледай! А за конската тор ходим до Карпачево, където нашите приятели от конната база там събират достатъчно. Първоначално трябва да сложим един слой слама в тази повдигната леха, а останалото количество от сламата ще влезе в употреба в малко по-късен етап от този градински сезон. Със слама покриваме почти всичко. Картофите, доматите, пипера. Общи линии мулчираме наред. Когато се поставя сламата в повдигнатата леха, е хубаво да бъде на равномерен слой и поне 5 см висок. След като сме положили сламата, е хубаво да се залее с гореща вода. Този път решихме да използваме и кербамит по препоръка на наш съсед, за да успеем да вдигнем температурата. След всеки етап от зареждането на лехата е необходимо да се полива с врява вода. С конската тор пак трябва да бъдем внимателни, слоя да бъде равномерен и след торта слагам още малко кербамит и отново поливам с врява вода. Остава да покрия всичко с един найлон и се надяваме да вдигнем достатъчна температура. Уважаеми дами и господа, в следващите минути ще бъде представена историческата възстановка за лавянето на Васил Левски.
това, че сред съптиетата е онзи, когато излъгал на Пази мост Каралевски да мисли за бягство. С револвер във всяка ръка, единият негов, другият на Христо, Левски излиза през малките врата за към двора на Денча. Като видял, че няма стража, опътил се към двора през яхъра и отишъл къде вратника на Денча, като мислил, че няма никого. Без да отвори вратника, за да не скърца, Левски поискал да прескочи плета, но се закачил у него и паднал по лицето си. За товара имало скрити трима стражари. Левски отвеждат в отделна каруца, през конака в Ловеч, после Търново и София, по пътя към Бесилото. Осем и половина е, преди малко се прибрахме, цял ден опаковахме дневници, които вече някои от вас са се получили. И сега ще ви покажа какво ще сготвим много набързо. Това е рецепта, която скоро за първи път пробвахме и като чух какво ще готви пизета на Халил румката, направо бях втрещена, обаче като го пробвах, унемях. Сега ще ви покажа. Това е паста от неговата майка, домашно приготвена, с яйца. Съдържа кисело мляко нашата рецепта, домашно, масло, червен пипер и една глава чесън. Сега съм пуснала да се загрява водата и след малко ще ви покажа какво ще правя с останалите продукти. Водата завря, сега слагам пастата. Сложа, колко да сложа? 4 шепи. Оп. Това би трябвало да стигне за мен и Халил. Макароните врят, ще ви покажа как се прави соса. Оп, това е домашното кисело мляко, което трудно пада от буркана. Опа, обаче като падне, пада цялото. Така, изсипвате киселото мляко, една купа. Добавяте чесън, което сте обелили или нарязали, или надробили с уред за чесън. Разбърквате хубаво. Ние много обичаме чесън и сме сложили половин глава. И сол на вкус добавяте. И това е сосът, който след малко ще видите как точно се сервира. И сега, докато стане пастата, набързо ще направя последната съставка. Слагам това цялото масло. Да се разтопи. Ето
добавя червен пипер. Една лъжичка сухана. И хубаво разбърквам. Прецеждам пастата. Ще стане на богато, май. Може би по-дълбоки чинежи са по-удобни. И сега отгоре изсипвам маслото с червен пипер. Стана сърчица. Ето любов, ама специално за теб. Но тъмно червено сърчице. Направо съм тук кафяло. Та така. Много съм гладна и вече нямам търпение да ходим да хапваме. Така че се видим по-късно. Ето че дойде и времето да изтеглям печелившите в нашето предизвикателство. От всички коментирали, обещахме да изтеглим трима, които, на които да изпратим дневникът дар. Използваме софтуер за произволно избиране на коментар. И тада! Ето ги трите печеливши. Честито на Селена Анди, която ни е писала: здравейте, обичам да съдя и да докосвам почвата. Трудности съм среща при борба с маната и голите охлюви. Бъдете здрави. Галя Роева, която ни е писала: беше ми много полезно това за разсадите. Благодаря ви, млади и добри хора. Желая ви щастливо бъдеще на малкия Лазар. Много здраве и безгрижно детство. И Анита Петрова, която ни е писала: много полезен епизод. Хареса ми вашия компост. Може ли един ден да направите епизод за как правите компост? А и вицовете винаги са супер. Много ви благодарим, мили дами. Ще очакваме да се свържете с нас на страницата ни във Facebook. Имение Хало. И да се разберем как и къде да ви изпратим дневникът дар. Добър вечер, добри хора. По предложение на един от вас решихме да направим кратка рубрика с въпроси и отговори, в която ще се опитаме най-задълбочено и точно да отговаряме на вашите въпроси. Също така ще бъдем много благодарни, ако давате и други такива яки предложения, и по този начин просто канала ще бъде по-забавен за всички нас. Чао! Гледайте нашите видеа всеки петък в 8 вечерта, точно след новините.